Здравейте, аз съм Беатрис от Автокъща Факт и днес ще ви покажа няколко коли, различни като характер, различни като бюджет, но с едно общо нещо. Всяка една от тях може да стане ваша с първоначална вноска от 20% и месечен лизинг през Амиго. Без банки, без доказване на доходи. Хайде! Започваме с нашата Mazda 2 2017 година с 1,5 дизелов двигател с мощност 105 конски сили. Изключително икономична, с комбиниран разход на гориво 3,4 литра на 100 км. Автомобилът разполага с различни екстри, след които мултифункционален волан, head-up дисплей, мултимедия, кожен салон, подгрев на седалките, също така парктроник, LED и джанти, халогенни фарове и още много други. Този автомобил е на стойност 7800 евро или само за 294 евро на месец през Amigo Leasing. Oh yes!